Здравейте хора, как се прекарвате лятото? В днешния клип какво ще направим? Ами ще реагираме на една песен, която излезна вчера, мисля, и която доста от вас ми я пратиха, за да реагирам на нея, не знам защо, но сега реших да я пусна и да реагирам на Стаменова Fuego се казва. Виждал съм я само на сторията, чувал съм припева на сторията, защото тя просто избухна. И сега я пускам и ще видим моята реакция, само да си запиша екрана. Стойте. 3, 2, 1, сега. Ето. Пускаме. Така. Виждаме интересни кадри. Ще се удръпна само. Да се вижда тук. Ехе. Много яко облекло. За сега звучи много добре. Като гледам, момичето е секси, има хубаво облекло за сега, кефиме и да продължим. На типично място е снимано, където доста хора от известните снимане, но пак е готино. Мега милионеро. За сега е много яко, наистина кефи ме. Звучи странно, смисъл. Не странно, но странно готино. Не разбирам много от музика, не разбирам от такова, но мен ме кефи за сега. Продължаваме. Това много ме радва. Много е яко за сега. Много ме кефи. И е много секси момичето. Вау! Това ме кефи. Това е припева сигурно. Много е яка. Наистина е много яка тук. Много яка. Уау! Повярвайте ми, направо настръхнах. Много е яко. В смисъл такова много. Много зарежда. Много яко. Вау. Ей, това е брутално. Брутално. Его. А, не. Вау. Но яко. Дано това момиче да успее да прави още и още проекти, защото ме ме кефят. Секси е, готина е, изглежда много яко. Наистина, продължавай същия дух, ако гледаш това видео. Наистина е много гот. Пускам. Това ли е късната? Да. Почти 3 минути е. Добре, много е яко. Сега спираме само тук. Между другото малко ми прилича на Диона, защото рапира и е много яко. И си казвам моето мнение. Облеклата, аутфитите и
са много готини, наистина няма какво да кажа, нищо лошо не мога да кажа. Текста е заребяващ. Ако я слушам още 4-5 пъти, сигурно ще се заребя и ще слушам нон-стоп тази песен. Припева е готин, запомнящ. Четвърто, момичето е секси, готино е, дано да успее, да преуспее, да е като всички останали български звезди, наистина много, много готино. Пожелавам ми да прави още песни, да се харесват от хората. Ако на вас тази песен ви е харесала, искате да я чуете, долу в описанието ще е песента, къде най-отгоре в описанието. Слушайте я, споделяйте я. Споделяйте този клип, харесвайте го. Друго какво мога да кажа, наистина, много яка песен, много секси момиче. И да, не мога да кажа нищо лошо за песента, наистина много ме кефи. И дори след малко ще си я слушам пак. А на вас, ако ви е харесал този клип, наистина може да дадете палец нагоре, да се абонирате за моя канал, защото това е много важно. Ще имам много нови клипове скоро. Почвам сериозно да качвам, така че абонирайте се за канала ми, натиснете камбанката и долу в описанието е песента, която може да чуете и моите социални мрежи. Съжалявам, че отзад е толкова разхвърлено, но не ми се оправяше. Да. Айде, чао! Мега милионеро! Само това запомних.